Здравейте! Днес ще ви покажем LARP Info и LARP Event и LARP Graphic. Сега първо започваме с LARP Event. Не, първо с LARP Graphic ще започнем. Така, ето го. LARP Graphic, тук пише. Ето тук ще пише всички евенти в колко часа е. Ето има график за LARP Event, LARP Boy Event, график за LARP SG, график за Boy Event. Сега. Ох, много ми лаги, защото качвам един клип. Съжалявам за това. Това от 20 часа в понеделник, в сряда от 20 часа, събота и неделя от 20 часа. Това е петък от 20 часа за боевента. А сега ще ви покажем LARP Event. Греших. Така, това е LARP Event, сега ще ви покажем. Остава тук. Така, ако ще да е. Тук е евента, в смисъл тук е нещо като jump. А сега излизате от този портал. Ето, тук е Build Event. Build Event, всъщност тук е за да застроите, който направи една яка гъща и печели нещо. А тук е Build Event. Сега ще ви покажем и LARP SG. Всяка събота и неделя, но от 20 часа. Така, ето SG-то, ето тук цъкате на тази табелка, или арена 2, или арена 1. Не знам, тук пише колко хора има. И това е от мен. Бай-бай!